И здравейте, приятели! Аз съм Ониембе и това е влогмас ден номер 3. В днешното видео ще украсяваме за Коледа. Да. По принцип, днес сме 1 декември и до преди малко снимах едно друго видео. Като този, който си е влогмас 2 си от самия ден, но съответно това го снимах на първи, защото украсяваме на първи. По принцип аз исках още ноември, но нямаше как да стане. Но това може би ще е единствения влог, който ще го снимам по-рано. Но иначе си го броим като влогмас 3. В смисъл, това е отделен влогмас от първия. И де факто сега ще... В смисъл, докато се редактира видеото, докато се монтира цялото, защото аз нали си намесвам частите, то после изтакова цялото и вече всички части са ми заедно. Имам само да го кача, докато се прави това. Ще си изчистя праха от стаята с ето това чудо, което е много яко. И след това ще ви покажа с какво мисля да украсявам моята стая или направо почвам с украсяването и едновременно ще ви показвам. Може би така, за да става по-бързо и да не е като влогмас номер 1 50 минути. Така, хора. Значи, ето е охата, разтворих я. Също след ми ги играчките. Имам отделно ето такива. Имам и банделки, имам 3 еленчета на Кока-Кола, които винаги ще си ги пазя. Гирланд, шапката ми, върха на моята уха, ето това мече, джудже и да, и ухата. И още едни неща, които сега ще ви покажа. Показвам ви ги набързо, защото имам да ви показвам едно друго нещо. И ако си харесам още нещо от статика, ще го взема тук. И отделно нещата от влогмас 2, които ви показах, те са ми в стаята, нали? Те, които са като краса уж. Днеска трябва да отваряме от календара ден номер 3. Ето го ден номер 3. Това. Сега. Оле, четчица. Оле, колко е сладка, защото има плещука. Добре. И сега ще разгледаме по-подробно. Те няма да светаме охата просто за момент. Колкото да си приготвя тук нещо. Така. Добре. Още една четчица. Знам, че има 2 четките и че... Да. Добре. Прочитам там може за какво се води. То по принцип е ясно поведа, че ще е за сенки, ама все пак. О боже, вижте колко блещука. Какво пише? Трендите. Не иска да фокусирам. И чечетата е много мекичка. И да дам светлина, някак си светлина. Не става ли се да даде? Я чай си да. Не. Я чакай. Я чакайте ме само. Секунда. Ще обърна. Това спря. Добре, не става се включи. Да видите колко блещукащо има по тази четка.
В смисъл поддръжката. Добре, не било получиш. Вижте само колко яко. Тия и самата четка. Така. Да. Добре. Станаха вече 3 неща. Също намерих от нещата ми, от миналата година, моето лего елхичка, което може да подредя с вас. Всъщност ще подредя 4 ми дървени човечета. Да. И сега се малко ще включа. Така, малкият ми братовчет ми беше звънал и също стави джинджифиловата къщичка, която сега ще направим така. Ето го дънцето. Ето е предната част. Просто те са от миналата година, обаче ме кефят. Сега си ги оставям. Сега тук много кофти да строиш тая къщичка. Много мряза, кога трябва да я строя, защото е много кофти. Ето, не. Ето е едната стена отстрани. Така. И сега. Ето го гърбо. Между другото, докато си оправях елхата, се пуснах да гледам подкаста на Тижа от смисъл, дето участва Тижа от голямата сестра. И да. И ето другата странична страна. Странична страна. Другата стена отстрани, не отзаде, не отпред, отстрани. Така. И остава тавана, не тавана, покрива. Ето, сега взимаме първо едното. Сега тук май ще се изложа малко, но ще ми простите. Добре, не успях да разруша за сега къщичката. Сега ще видим с другата страна как ще стане. Моля ти се, не падай. Моля ти се, не падай. Че едва те построих в момента. Добре. Добре. Продължаваме към дървените човечета, защото според мен легото, дори всъщност ако е готово, ще е добре. Аз точно не знам. Започваме с тези. От тези не знам дали е цялото клик, в смисъл имам елфа, лешнико трошача, еленчето и дядо Коледа, тъй че Снежен... Да, имам цялата колекция. Тая година, ако има нови, не е мой проблем вече. Сега естествено трябва да си спомня обаче, защото аз инструкциите съм ги хвърлила. Стана. Стана. Добре. Всъщност, много добре върви. Така ли трябва? Стана. Това не се върви. Така, не. Как? Чакай малко. Така ли трябва да е обувка? Смисъл, обувка как трябва да е? Предполагам. Нещо краката как трябва да му направя? Не. Стана. Моля ви се, вижте как го направих. В смисъл,
Крака му няма краки по-късно други. Право. Сега вече си заприличава. Държаваме с лишник от трошача. На тях пише Ню. Миналата година бяха Ню, тази година вече не ги продават и не са Ню, а са Limited Edition, защото не ги продават вече. Само една година ги имаше. Или поне в половината пътката, като би колеги няма. Но... И да, значи... Хора, това малко трудно. Те ако го оставя, ще има ли проблем? Не, че гадно направено. Добре, ръцете му и главата ги оправихме. Извинете, че много не виждате, ама в момента положението не е добре. И затова не виждате какво се случва. Стани, моля ти се. Направихме го. И май с малко е по-бърз от другото там. Елфа. Еленчето. И за финал става дядо Колю. Неговата листовка още я пазя, ама... неговата. Нека пробваме с листовката като разумни хора. Предпочитам сама да си го направя. То не е трудно. Да знаете, на базарите ще има няколко части. В смисъл, защото те са във Варна. Не са като в София на брой базарите, но не са и малко. Ако ме разбирате правилно. В смисъл, има два базара, които във Варна са най-хубавите. Според мен, във Варна тези два базара са най-хубавите. Затова за тях ще има отделни. В смисъл, общо за базари ще са 3 видеа. Този единия. Втория за втория, а третия за останалите, които са 2-3, максимум 4. Още 2-3 базара, които са по-манички и по-набързо ще се обиколят. Това трябва да е тук. Аре бе, човек, що не става? Човек като Виктор от Big Brother говори, ама... Добре. Наместих ми работата, схванахме цаката горе-долу. Айде, и този готов. Така. Снимам ви, защото не знам дали ще снимам през цялото време, като ги правя те. Докато украсявам час по час, защото не знам колко, не час по час, а част по час. Не знам колко време, извинете, ще отнеме като цяло. Затова решавам поне тези да ви таковам докато... Това ли стопката? Пазим? Да. Аз гледам още буквално само на първото погледнах листовката, нали, за миналата година и веднага го схванах. В смисъл, бързо стана работата. То по принцип нищо не му е трудно за легото. Да, то има и други от легото, но миналата година ги нямаше всичките или поне аз не ги намерих. Или бързо
бяха изкупени, нали? Ги нямаше всичките. Но нищо. Предполагам, че трябва да сме така. Добре, дядо Колю стана най-бърз. Вашингтон много. Така. Остана легото и сме готови. Омага! Не колко става. Харчил съм 20 лева за тези 4 неща. Това и 4. А пак е лего. Кажи ми, че е наредено. Наредено, няма нужда да го видя. Ще е това па. Знаете ли с колко усилия положих, за да го наредя? Беше много трудно. Ето. Това е моята мини елха или елхата на Хари. Има няколко резервни части. И сега ще го залепя. Значи това не трябва. Това са как са майсторите и го оставям. Тук резервите. Сега ще ги затворя с тиксо. Там. Това така. Готов. 100% готов. Така. Колко съм сериозна в момента. В синхрон да са. Че не се вижда. Това направихме за горе-долу 10 минути. Защото това е 12. Тая част в момента е 12 минути. Аз отварях календара и набързо ви показах нещата. Добре. Сега трябва да им измисля места. В смисъл, сега ще почвам да украсявам. И когато съм готова с всичко, ще ви го покажа, нали, като краен резултат. Само се включвам набързо да ви покажам. Ето лампичките. И елхата, този път реших да стои тук. Тук имам дрехи, които трябва да се ги преберам. Ще се пак нали ще имам и там. И да. И нямам търпение. Сложихме лампичките. Ето тия топчета. Сега си украсяваме елхата. Добре, всъщност елхата ще имаме повече време, тъй че продължавам до другите неща, които не са много. И така. Айде, чао за сега.
Така, предните кадри първоначално ги бях снимала без музика. Обаче после, за да не е толкова тихо, исках да сложа нещо. Обаче бях забравил, когато се направи това видео, после как се добавяше музика, смисъл забравил го. И смисъл не знам как. И затова реших просто да пусна коледна песен. Хем, смисъл, беше готина каминката. Да. Колкото за кадрите ставам. И да. Сега имам да си науча по история и литература. След това ще остана в стаята. То днеска сме неделя, обаче има игри на волята, защото вчера заради финала на Big Brother нямаше игри на волята. Сега излизаме. Набързо ви показах как си украсих. Може да виждате доста други излишни неща, много шарени, глупости, джунджурики. Извинете, просто там ми стоят нещата, пък нали, с тях съм смесила и коледните и заради това изглежда така. Извинете, че в предните видеа говоря малко тихо, просто аз по принцип съм много срамежлива и мразя някой да ме чува така като говоря, примерно на камера или на нещо ли. Аз просто съм си такава. Но ще опитвам да говоря по-силно. И от този лист с неща за Коледа. Не за Коледа, ами влогмаси от 24. Съм написала 23 дни. Тъй че, да. Примерно едното нещо ще е на 3 части. Но няма да ви казвам какво е то. Да, то ще си е типаш отделно. Само че за тази работа трябва да напиша колко са конкретно не в България, във Варна. Това, което ми трябва. И ето. Да. И общо взето е това. Сигурно си викате, не знам си чак колко украсено, но ако видите хола, просто много украсено. И да. Все пак съм доволна, пак изглежда яко. За ето това чудо, дето по принцип блещука, ама по краищата заради тиксто изглежда като пожълтява, но то е само по краищата. Ми отне много време, защото то, нали, целите такива са се разпръснали. То не се залепя. И после осъзнах от другата страна, че аз залепям и от страните, примерно тук. То се отваря от другата страна, ама да кажем, че тук се отваря. Аз съм залепила и това. И тук където е. И то не става да се отваря. И после трябваше да го коригирам и просто стана всичко. Да. Да. За вас това видео излиза вторник, 3. Аз го снимам на 1. Аз май ви казах, защото все пак тогава украсяваме, а това е едно от видеята, пък преди това реших да направя друго видео, което да е за 2. Тоест днеска, неделя, снимах 3 видеа. По принцип няма да е така, просто защото съм утре на училище, от други ден на тренировки. Много не си пасват нещата. Затова реших малко да подраня, за да мога да съм готова и да съм спокойна, че няма да закъсня с влогмасите. Да. А пък до година, може би, ще има пък само видеа без влогмаси, защото все пак идеите ми се изчерпват и няма как. Или пък се повтарят както какво има в чанта съм за училище. За рутините не помня дали съм имала. Сега правим подобрено видео на какво има на туалетката ми. Но то ще е по-нататък. И всякакви различни видеа, колкото няма да снимам нещо. И едното видео трябва да е в ден, в който имам с какво да се занимавам. Защото и то да не съм на училище. Защото е един ден с мен. Ама няма да ви издавам повече, за да може да ви е по-интересно с всеки изминал ден. Така че да, това беше
от днешното видео. Ако ви е харесало, натиснете палчето, абонирайте се за канала, натиснете камбанката и очаквайте още такива видеа. До утре и чао от мен!